Добре дошли в чисто новия епизод на Майнкрафт, епизод 2. И както казах в последния епизод, ще правим пътищата на селото. Както виждате, например тук да го правим и там има и е тук. И мисля ето да ми бъде къщата моята. Затова е цялото това място тук. Извън кадър правих всичко. Там направих една малка мина. Не съм копал нищо вътре. И ето тук има една пещера, която е много дълбока. И може би в третия епизод ще влизаме там. Но мисля да започваме вече да оправяме този път. Само да видим как е. Добре, значи. Това е добре, значи ще го направим тук. Е така. Надявам се последния епизод да ви беше харесал. Съжалявам за аудиото, сега ще се опитам да е по-добро. Да, перфектно го направихме, добре. Ще сложим тук така. Добре. Тук един блок, така, добре. Сега ще направим тук път. Не, тук няма да е. Тук ще сложа стълби, за да е по-лесно и по-бързо да си изкачваме. Е така. Добре, тук ще го направя с едно повече. Това тук ще го махна. Е така, мисля, че да, добре. Сега тук ще ги направим стълби. Ще отида да взема. И много планове за този свят. Целта ни, главната ни, ще е, както винаги, да победим дракона. Тук ще вземем още мъничко камък за и другите стълби. Дърво. Тук има дървото, където чупихме. 13, мисля, че добре. Това да вземем. Излизаме. Не, първо да направим пази се, вилиджър. Добре, първо да направим стълби. Така. 20, мисля, малко повече ще трябва, малко. Така, още 28 стълби. За сега, за тези стълбища, мисля, че са добре. Сега ще видим. Имам идея, значи, тук сега ще сложим стълбите. Ето да ги сложим. Че да не е много бейси, да е просто едни стълби. Мисля да го направя по-красиво, така да е с зеленина. Значи да сложим... сега ще видите, само да ги сложа. Така. Добре, готови сме. Ето тук... само да... Добре, ще сложим така тук. И сега правим така. Ще трябва и от тази страна обаче. Добре. Да, така. Добре. Тук. Не. Чай, стай. Да, така. Обърках се. Така. Добре, мисля, че така е добре. Чакайте да хапна. Тук едно така. Добре. Готови сме. Сега ще видите каква ми е идеята. Направих, мисля, че ножици. Не съм сигурен. Сега ще видя. Значи. Така. Добре, направих ги, нали? Да. Добре, значи сега, като ги направих, сега ще отида да видя за ножици. Дали имам? Видя в мен, дали... Не. Добре. Да сложим такива листа по камъните, за да стане по-красиво. Това ми е идеята на мен. Да, имам ножици. Дали имам листа.
Нали? Да, нямам. Добре. Взимам нови. Така, сега да дойдем да вземем малко листа от след това, да. Аз съм взимал и от него и без това. Добре. Направо цялото за другите стълбища. Добре. Бам, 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 бам. Да. И тук ще трябва да го правим, защото един крипър гръмна. Тук има долу. Да. Добре. Дайте да махнем и това дърво. Така. Сега ще ви кажа какво ще правим. Значи, ще качвам по график, така ще са видеята в понеделник видео и в петък. Тук мисля да е дизайна и тук. Само искам да видя как е, защото да, тук директно се забива в това. Отгоре е пътя. Добре, там няма нищо, но ще направим. Добре, ще се видим като правя тук малко неща, защото ще отнеме много време, така че ще се видим тогава. Така, хора, правим отнеми малко време. Нека да започваме с това стълбище. Селото им голем план за него. Даже искам да направя рейд. И такова пилджари, нали, да направя тук рейд. Ама това ще е само по-силни. Сега няма. Но да. И тук това ще трябва извън кадър да го махна, защото виж колко е високо. Цяло планина е буквално. Това малко ще ни пречи. Затова ще го махам извън кадър. Сега няма. Защото не е много време се казва. Тук съм прочето от дърта. Тук трябва да се седна назад. Така. Добре. Там и там така. Аз не съм го сметнал право. Добре. Сета. Добре, готово. Така. Да започваме. Бам. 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 Тогава така. Така. Беше по-ниско, ама по-сложно. Така. И тук. Не, тук няма да правя. Добре. Слагам листата. Така. Добре. Тикна. Добре. И тук. Не знам как ще правя. Не знам дали ще трябва да 7 да я махна. Но да. Тук го направихме. Не малко време. Много направихме. Сега мисля, че няма къде другаде. И затова стигаме до най-гадната част. Виж колко е високо. Мисля да го почвам долу, защото няма как. Ще ми е по-трудно да го направя отгоре, защото не го виждам много добре и ще... Да. Най-добре ще отдолу да го почнем. Пътя ще го правим после тук. И тук ще трябва също, да. Или от тук. Тук ще го махам този път. И тук. Защото вижда как е направено перфектно. Така че, да. И тук ще трябва да правим между другото. Добре. После ще го видим, защото май ще си пречат, защото там. Да, ще видим как е. Тук ще трябва да се отправим. Нека започваме. Това мисля, че ще отнеме много време, ще ми трябва определено бая стълби още. Веднага ще почвам страни. Мисля, че от тук ще е добре. Отстрани, че да правя отстрани, защото не мога да ми стигне достатъчно разстоянието от там, затова да го направя настрани и да е по-лесно. Добре, нека да го почнем. И дърта мисля, че няма. Добре, така ще го направим тук. Така. Да, добре, ще го правим настрани. Да, там. Са. Тук, да.
Добре, бе, успях. Не мога да повярвам. Не мога да повярвам. Ох, мале. Сега ще трябва да сложим и стълбите и после ще трябва да го заменим с камък. Да, ще трябва целият камък да взема. Добре. Чай да легнем. Това ще го вземам. Ох, просто нямам думи, брат. Това ще отнеме сигурно един час. Не един час, а бил, че ще стане половин час, ако не кътвам изобщо нищо. А със сигурност няма да ви е интересно просто да гледате някакви стълби, както правят за това. Почвам да го правя с камък. Наистина се чудя защо ми хрумна да правя това. Не можеше ли просто да го остава и да няма стълбите там. И последното. Добре, хора. Слагам последното и съм готов. 3, 2, 1. Ох, брат. Ох, мале. Направихме, хора. Направихме. Тези стълби успяхме да ги направим. Ох, боже мой. Това ми отне толкова много време за тези стълби, за тези. Добре. Ох. Ще направя и тук стълби и сме готови. Направо няма да ви показвам как ги правя директно, като са готови. Добре, хора, готови са стълбите тук. Наистина бая неща направихме за селото. Тук ще правя извън кадър това пътеката. Ще ги правя извън кадър, защото сега няма да се занимавам. Да, тук направихме. Тук ще трябва да махна също, сега се сетих. Да, тук ще оправим пътя. Къде беше? Тук направихме стълбите. Тук ще направя едни стълби още. Тук ще водят на там. И да, мисля, че доста направихме. Тук само ще трябва да го запълна. Надявам се ми стигнат. Не ми стигнаха, живи и здрави. Какво ще го правим? И да, това ще бъде този епизод, хора. Ето тук му заляза слънцето. Надявам се да ви е харесало и ще се видим в третия епизод, който ще е чак понеделник. И от мен. Чао, чао!